Привет! В днешното си видео ще говоря за инжекциите за отслабване. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Илияна Чукалова и съм завършила Медицински университет София през 2005 година. Магистър по фармация съм. Много от нещата, които ще кажем в днешното видео, са написани в кратките характеристики на продуктите, за които ще говорим. Толкова кратки, че представляват 80-90 страници, които съм убедена, че почти никой от вас не чете. Проблемът е, че дори да бъдат прочетени от непрофесионалист, може да останете с погрешно впечатление от написаното. Една от най-често срещаните заблуди по отношение на инжекциите за отслабване е тази, че пациентите остават с погрешно впечатление, че този тип инжекции намаляват отделянето на инсулин от панкреаса и това ги прави подходящи за хора с инсулинова резистентност, при които има свръхпроизводство на инсулин. В действителност тези инжекции за отслабване са създадени първоначално с идеята да бъдат използвани от хора, страдащи от диабет тип 2, при които функцията на панкреаса да синтезира инсулин е изчерпваща се. Така или иначе, това, което се спестява от много ендокринолози и други медицински специалисти, е именно факта, че хранейки се в момента на завишаване на глюкозата, което неминуемо се случва при хранене, панкреасът бива изфорсиран да отделя много повече инсулин, отколкото би отделил, ако не приемате този медикамент. Второто нещо, което се спестява по отношение на тези медикаменти и е коректно записано само в някои от кратките характеристики на този тип продукти, е, че те се получават по рекомбинантна ДНК технология и представляват биологичен продукт, синтезиран от едноклетъчни гъбични организми, специален род Saccharomyces. Това означава, че вие вливате в тялото си биологичен продукт. Нещо, което е синтезирано от друг микроорганизъм и е модифицирано така, че този микроорганизъм е бил с привнесена ДНК, така наречената рекомбинантна ДНК технология се използва, при която този друг организъм е бил принуден да синтезира генетичният материал, който му е закодиран с новата ДНК. Хубаво би било хората да знаят това. Не е лошо, непременно, но е добре да сте информирани. Просто знаете, че слагате в тялото си генетичен материал, произведен от друг микроорганизъм. Степента на хомоложност, т.е. на прилика на продукта, който вливате, с вашия собствен ензим, когото този продукт имитира, е между 94 и 97% спрямо човешкия такъв. Какво друго е важно да знаете? Важно е да знаете, че този тип медикаменти изрично е описано, че трябва да бъдат използвани в комбинация с промени в хранителните навици и с промени в двигателната активност. Тоест, изводът какъв е, че ако човек разчита единствено и само на инжекцията, за да отслабне, това може и да се случи, но в много краткосрочен аспект. И би се дължало единствено и само на калорийния дефицит, в който човека неминуемо се поставя
приемайки такъв продукт. Замислете се обаче в дългосрочен аспект, приемането на по-малко калории, отколкото вашето тяло има нужда, с цел да отслабва, води неминуемо до хиповитаминози, до недостатъчно прием на макро- и микронутриенти, което пък се отразява на много други органи и системи. Включително използването на такива инжекции за отслабване, поради това, че се привнася ензим, имитиращ нашия собствен, но произведен от друг източник, може да предизвика остър панкреатит. Какво означава това? Означава, че панкреасът ви може да се възпали драстично, само защото го атакувате с нещо, което не е произведено от собствения ви организъм. Темата, разбира се, е дълга, не можем да изчерпваме в това видео, но се надявам поне да съм поставила началото над това да се замислите. Има много други препарати, далеч по-безобидни, далеч по-натурални, които потискат апетита. Тогава защо трябва непременно да използваме инжекции за диабетици и да лишаваме самите диабетици от тях? Бъдете разумни и информирани. Поздрави от мен! Желая ви здраве! Магистър по фармация Илияна Чукалова.